Здравей на тренировка номер 1. В тази тренировка ще тренираме горна част, така че ще са ти необходими или 2 бутилки с вода, или някакви тежести. Не ти препоръчвам да се изсилваш. Това, което трябва да направиш през тези 10 дни е просто да започнеш да правиш някаква физическа активност, така че тренировките са направени така, че да са приятни, лесни, кратки и да те накарат да искаш още и още. Така че започваме с много набърза загрявка и преминаваме към самата тренировка. Хайде, глава наляво надясно. Кръгчета на едната страна, на другата страна, рамена на едната, на другата, цяло рамо и на другата страна. Готови за лакти на едната, на другата, китки на едната и на другата и ще загребем малко кръста на едната страна, на другата и последно. Супер! Продължаваме с загрявката, като правим няколко бройки от самите упражнения. По този начин ще видиш и самите какви са те. Така че първото упражнение е за гръб. Заставаме с прибрани крака. Накланяме се с прав гръб, тук където можеш, леко приклекнала и правим, издърпваме нагоре. Хайде, 3, стягаме корема, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, следващото упражнение лягаме по гръб, за гърди, като залепяме корема, тук да няма дупка и правиме отново 8 бройки. Айде, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Изправяме се лекичко и продължаваме с рамо нагоре, което заставаме, леко сме приклекнали, стегнали сме корема, прибрали сме дупето и нагоре. Хайде, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер! И последното упражнение от тази тренировка е рамо настрани. В същата позиция сме и даваме в страни. Хайде! 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Всяко упражнение ще правим по 60 секунди и ще повторим 2 пъти. Това ще бъде тренировката, така че пускам таймера и започваме с гръб. Хайде, готови? И начало! Хайде хубаво, контролирано, не бързаме, имаме 1 минутка. Хубава форма, стягай корема, прав гръб и усети гърба. Лопатките се събират, долу издишаме. Айде още 30 секунди. Продължаваме. Главата е наравно с гърба, не така, не така. Гледаме в една точка, стягаме корема. Хайде, давай. Горе издишаме. Хайде, готови за гърди. Лягаме.
И начало. Залепяме корема на земята, да няма дупка на кръста, между кръста и земята. И сваляме надолу и връщаме нагоре. Хайде! Много е важно тук да мислиш за корема, въпреки че не е упражнение за корем, но през всичките тези дни всъщност ще разбереш, че корема може да бъде трениран дори и без да го тренираме фокусирано, и е важно да се научиш да го стягаш при всяко едно упражнение. Хайде, готови, справяме се и рамо нагоре. Хайде. Леко сме приклекнали, стегнали сме корема отново. Много е важно да мислиш за корема и да го стягаш. Също и таза. Горе издишаме. Хайде, още малко тук. Можеш и без тежести, ако чувстваш, че ти идва в повече, или сменяш тежестта, или ги махаш. Важно е да правиш правилно упражненията. Хайде, още малко. Дишай. 5 секунди. Стягай корема. Добре, хайде. Рамо встрани. И начало. Тук лакътя води. Не китките. Не по този начин. А китката, лакътя да е по-високо от китката. И всъщност усещаме рамото. Как работи. Тук е по-слаб този мускул, така че може и да усетиш тежестта. Ако се налага, смени, остави. Важно е на първо време да усетиш правилното изпълнение на самите упражнения. Айде! Дишаме. Айде още малко тук и край на първи рунд и повтаряме. И сме готови. Добре, хайде, имаме 15 секунди почивка и повтаряме 4-те упражнения. Гръб следва и сме готови с горна част. Хайде, готови. Вземаме поза и начало. Дишаме, горе издишаме. Прав гръб, главата на една линия с гърба. Както казах, така не е добре, така не е добре. Усети тялото си. Хубаво е, препоръчвам да се гледаш дори на огледало. Като когато видиш упражненията, минеш тренировката, може да изпълниш няколко пред огледало и да видиш дали наистина отговаря на това, което показвам, защото е много важно. Хайде, 5 секунди и готови за гърди. Айде, лягаме на земята и залепяме кръста и надолу. Там много е важно да изпълняваш правилно упражненията, защото иначе първо можеш да се контузиш, ако не ги изпълняваш правилно, и второ няма да има този ефект, който би могъл да има от дадено упражнение. Така че
слушай какво обяснявам. Не е трудно, просто трябва малко тренировки, малко практика, малко наблюдение. Хайде, още малко тук. Следва изправяне и рамо нагоре. Хайде, стягаме корем, гърди. Хайде, не остана още 2 минутки. И се изправяме и готови за рамо нагоре. И начало. Не е трудно да изпълняваш правилно упражненията. Просто трябва, ако трябва, се снимай и се виж как ги изпълняваш. Гледай се на огледало. Но ако изпълниш нещата, които казвам, че трябва да са така в дадено упражнение, то ще ги изпълняваш правилно. В повечето случаи, когато става въпрос за горна част и като цяло за каквито и да е упражнения, се правят с прав гръб. Това е много важно, а за долна част не минават колената през пръстите, когато се кляка. Но в тези тренировки, които сега правим, няма да има клекове. Така че не се притеснявай. Добре, последен рунд в страни. Хайде, какво води тук? Не е лакътя, не е китката, а лакътя. Така че, ето тук, например, това трябва да наблюдаваш, да води лакътя. Тоест, от тук, от рамото, като се пусне една топка, да върви надолу плавно. Защото ако сме така, няма как топката да върви. Така че, това е за това упражнение. Стягаме корема при всички упражнения, независимо за какво са. Корема стабилизира, държи горната и долната част, така че винаги трябва да имаме фокус и там. И дишаме. Айде! Последно. Край. Добре. Това беше тренировката. Сега имаме разтягане. Поемаме въздух надолу и ръката в страни. Разтягаме рамото за няколко секунди. Хайде, другата ръка. И нагоре малко трицепс. Сменяме ръка. Хващаме отзад ръцете и разтягаме гърдите. И хващаме отпред. Все едно се изгърбваме. Стягаме и корема. И тук усещаме как се раздалечават плешките и ги разтягаме. Разтягаме гърба. Дишаме, издишаме и поемаме въздух и надолу издишаме. Това беше тренировката за ден 1. Очаквам те на утрешната тренировка.